решаване на творчески задачи. От типа изграждане на образи, създаване на нови продукти, решаване на творчески задачи от различно естество, такива, които цял живот в практиката си, независимо от финансовите си, впрочем от рубините си функции, ще упражняваме. По този повод ми е необходимо да ви покажа една картина, която е взета от теорията на психологията на личността. Без психология творчеството е невъзможно. Без отчитане на човешките характеристики и качества. Алфред Адлер е създал една система от стари поведения на личността, която е доминантна съвременното общество. И описва общо взето генезиса, раждането, появата и развитието, растежа и развитието, еволюцията на рода на една личност. Първите три стадия, младенчество, ранно детство и възраст на игрите, общо взето се подчинява на теорията на Зигмунд Фройд. В детството са интегрирани факти, мълчаливо носени от личността, но предопределящи до голяма степен нейното поведение нататък. Някой вие ще станете майки и бащи. И ще трябва да знаете, че за вашите деца ще трябва да създадете най-добрите условия, за да ги живеят практически безметежно и щастливо. Тези първи три етапа. Дайте им грозното и те ще стават като вас сега. Защото не сте образцови. На този етап е така. След като държавата има над 150 000 напълно неграмотни млади хора. Генерацията, която представлявате, сред нея има напълно необразовани хора. Свят, който е просветен, тук се върви в обратната посока. Ето и с какво ще се сблъскате самите вие. И ще трябва да преодолявате. Да погледнем след училищната възраст, където вие се определяте, ще бъдете ли трудолюбив или ще носите на себе си знака на непълноценността. И ако сте непълноценен, ще можете ли да го надвиете, да наваксате, да го преодолеете? Как? Сега се примерно в тази възраст, края на юношеството. То се счита, че до 19-20 годишна възраст. И отново в него его-идентичността си ще успеете ли да я разкриете или ще се оставите ролево смесени напълно неясно каква посока ще върва. Моделира своето поведение. Това скоро ще се окаже изминат една. Или вие вече сте на прага на ранната си зрялост. Отново две качества ще наделя у една част от вас. Интимност спрямо този свят и дружелюбност и изолация от него. И си може да си представите какво ще следват след изолацията. И това става в възрастта от 20-25 години, където общо взето около тази възраст приключва и третият етап от развитието на вашия мозък. Пожелайте си, къде ще попаднете? Дали в тази интимност, дали в тази ситуация и изобщо не си въобразявате да си мислите, че това не се отнася за вас, а да си мислите, че отнася за скамейките, за масата или за мъртвите обекти в тази зала. Точно за вас се отнася. Пожелайте си, да намерите интимните връзки към този реален свят, защото не може да живеете извън него. И когато напуснете университета, приключите с обучението и тази ранна зрялост, естествено, се превнесе в средна зрялост, вижте какво ви очаква. Тя продължава 26-та година, отново до 64-та година, когато вие ще се пенсионирате.
Да не мислите, че нещо друго ще се случи. На вас ли се случи практически след не много време да отидете в тази страхотна група. И тук вие ще трябва да разберете какво ще правим. Ще приемете ли трудното ви остатък? Или ще приемете едят остатък? Изборът си е ваш, но не мислете, че то няма да се случи. Напротив, няма да се случи само ако стават събития, за които човек не може да прогнозира. Преспиците не са казвали древните римляни, гъда и края. Животът на човека е един сценарий и той е предопределен. След това следва късната зрялост, след 65-та година, с две групи на его интегрираните с този свят възрастни хора. И обикновено там попадат практически всички творчески личности, защото мирогледът им дава си да продължат и да се отдават на отчаянието. Но въпросът е, ще е 40-та, когато кажете, че има основание да ви слуша. Трябва да станете творци и следователи преди всичко. Ще продължа тази тема без коментар по-нататък. Защото че сам прави своя избор. И ако някой реши да скача от 10-ти етаж, долу, бъдете сигурни. Аз няма да застава долу да го убя. Съветвам ви или да не го правите. Ще загинете два заради това. Това не означава отказ от съдействие и помощ. Помислете какво означава това. Смислено е да се опитвате да променяте неща, които са решили да бъдат такива. Така че трябва да се опитвате само да се реши. Сега ще разгледаме поведението на една група от примерно целия категория личности в нея. Детето ще бъде интересното за нас в творчески план, до толкова, доколкото неговото по понятие на мислене се отличава с егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Детето не се занимава с причини и следствия. Това е извън неговото мислене. Затова то мисли хаотично, развеселява ли със своите анормални изречения, но същевременно ни дава повод да ги копираме, когато ние творим. Да мислим така парадоксално, освободени от различни фактори. Ученикът и юношата ще ги приемем като индивиди в процес на развитие. Затвор творческата личност има само очакване, те да се развиват в ден. Лумпени стават тези хора, които не желаят да се обучават, не желаят да се социализират, да се интегрират в общността си, да не носят права и задължения и да отидат в посоки на най-лесното преживяване, без всякакви претенции, живейки своя живот. Изключително далеч и неинтересни. Те не са генератори на новост. Следващата категория. Анонимен, ниско образован индивид. Чест и хвала. Това са труженици, които имат великата мисия да реализират идеите, проектите, които вие, творческите личности, ще им предлагате, а те ще участват със своята изпълнителска сила и умение. Говорим с дълбоко уважение към тази категория хора. Те са реалните изпълнители. Творят ли? Практически не. Дори да стигна до занечисто ниво, ние ще кажем, то не ни е достатъчно изобщо, не ни е необходимо и дизайнът не оценява себе си като занечисто съсловие. Образованата личност. По думите на Макс Риш, това е произвеждащия човек.
Той създава реалните блага и е склонен да съдейства за прогреса, за креативността, за иновативността, за промените и да дава личен пример. С участието си в екипи, в технология, едва ли сме състояние да осъществим задачи, които си представим. И ето групата на учени, художници, поети, философи и други. Ще познаем тази дизайн. И дизайнера, който го практикува като сфера за творчески дизайн, а сега като образец на творчески лично, да изградим представа. Какво ще се иска от тази творческа личност? Следното. Да създава, да сътворява новости. Това е неговият приоритет. Това е неговата сила. Да създава нови продукти, нови услуги, нови интелектуални решения. Но същевременно той живее в реален свят. И по отношение на други професии той е потребител, зрител, аудитория. Всеки един от творческите личности следователно живее в реалния свят, изпълнявайки две функции. Сам той може да твори, сам той може като зрител да наблюдава и да оценява резултатите на други творчески личности. Да ги потребява, да ги консумира. Следователно ще трябва да се откаже от императива, от егоистичната нагласа, че само той е важен и каквото той създаде, това е. Ще трябва да познава много добре психологията на потребителя, на купувача, на аудитория, на зрителя, на слушателя. Затова, когато пристъпим към изграждане на образи и създаване на нови продукти и услуги, ние с вас ще разсъждаваме от две позиции. От една страна, какво е необходимо? Как да го създаваме? И от друга страна, как ще го възприеме потребителя? Как ще реагира, как ще пожелая и дали ще пожелая да придобие създаденото от мен или ще го отмине. Живеете на свят, в който 80% от продукти с това предназначение остават непродадени. Около 40% от творбите на дизайнерите остават също така нереализирани. Следователно няма обещание в реалния свят, каквото създаде да бъде купено. Напротив, има опасността да бъде пренебрегнато и игнорирано, да бъде осъдено и самите ние да заживеем с репутацията, че сме слаби автори, неинтересни. Следователно ще трябва да учим какви ще бъдат образите, които ще създаваме, за да бъдат одобрени и приети от купувача, от аудитория. Затова ще си изградим визията за взаимоотношения автор-аудитория, като ще мислим какво се иска от автора, каква ще бъде реакцията на аудиторията. Или още по-разширено, създател-творец, а срещу него възложител или оценител. А това означава, вие ще създавате, а възложителят, който ще плати, ще трябва да бъде убеден, че вие сте създали продукт, който ще свърши работа, за да го купи той и да не се провали на пазара. Защото в такъв случай, когато създавате новости,
За възложители, вие работите за едно направление. Работите за тяхната търговска марка. Тя е важна. А същевременно, щом се доказава, самите вие сте търговска марка. И тя трябва да има репутация. Иначе тя загива. Същевременно ще бъдете оценявани. И като завършите своето следване като бакалаври, или пък като докторанти, или като изпълняващи функцията водещи проекти, изследвания, да защитите резултатите от тях и да получите очакваното финансово, материално, духовно и така нататък възмездие или възнаграждение. Ние с вас вече сме тръгнали. По този път следващата лекция ще бъде свързана с изграждане на образи, но тя и сега ще изложи част от идеите и принципите, а по време на практическите упражнения утре нашите разглеждане в тази посока ще продължат. И няма да усетите в кой момент точно сме навлезли в материята, защото ние непрекъснато нахлуваме в това пространство. С намерението да го обсебим, да го освоим и да се подвиваме на. Това е делът на ефективното творческо мислене. Той се базира върху качеството на главния мозък, върху потенциал на лявото полукълбо. Тук ще имаме предвид формалната логика и господстващите идеи на нетролингвистичното програмиране. То обяснява как умът, по-специално лявото полукълбо, трябва да бъде обучавано, научено. Университетът има грижата да доразвива онова, което вече е създавано в това отношение в процеса на обучението в средното училище. Ще добавя към него нови и нови познания. С какво се занимава този процес на обучение на лявото полукълбо? Той има следните идеи. Лявото полукълбо е специализирано. То работи на волеви принцип. Наученото и складираното в него се командват от мен. Аз вадя от дълготрайната му памет всичко, което е сложено там. Не мога да го направя. И уча мой мозък да говори вече на друго ниво. Да мисли, да решава проблеми. Споменахме да използва основни логически операции. Те са огромни масив. Никой не може да ви научи изведнъж на всички тях. Никой, ако вие не желаете това, никой няма да си поставя да ви ги набива с тръмбовка в глава. Не. Изборът към успеха е лично дело и лично решение. Насилно не става нищо. Водим се от това, което беше казано и до този момент. И от това, което ще се казва. Но ето един пример. Ако вие разгледате ето тази картина, показвам тези две табла, ще видите центровете на разбиване на гол. Ето ги тук. Ако гледате тази картина, те са ето тук. Тук е центъра на Вердике. Това е центъра на блока. Той се намира ето в тази част. Ако вие искате да развиете вербалните си умения, а вие винаги, когато се явите някъде, ще говорите,
може да си представите колко важно е какво ще кажете и как ще го кажете. Ако говорите като неум човек, вие едва ли ще направите това, което ви трябва. А какво ви трябва? Да спечелите вниманието, доверието на другите хора, от които ще зависи вашия успех. Просто, ясно казвам. Ако трябва да ви подкрепят други хора, защо да ви подкрепят? По силата на какво? Че се явявате и трябва другите да реагират така, както ви искате. Нищо подобно. Ако поискате, а това означава, така добре да умеете да говорите, да ги убедим, че те да обърнат внимание на вашата личност, да я оценят, тогава вероятно ще пожелаят и да ви бъдат помощ. Всичко става общо взето така. Вие може да разчитате да са дължени от другата страна, ако отидете при един държавен служител и искате от него да направи това, което е длъжен за вас. В тази ситуация да. Но във всички останали ситуации това не важи. И тогава, ако вие искате да научите добрите принципи, похвати, средства и механизми на елементарно заговорене, репетирайте предварително, за да чуете какво ще кажете, когато започнете да говорите. Демостен в дълбоката древност е бил заекващ човек, пелтек, а със силата на волята си е научил да говори безпроблемно. Владимир Бонев е един от нашите най-талантливи възпитаници. Той заеква, но когато се подготви и говори, не заеква, заеква другите. И няколко години много успешен преподавател. Обучаваш студенти, може би след вас има негови възпитаници. Радвам се, че сте тук. Радвам се, че сте тук и че мога да ви подаря, защото Владимир Бонев е един човек, който има огромен потенциал и същевременно е един от творческите личности, доказали своите способности. Когато започнете да говорите, ще се случи следното нещо. Вие говорейки, ще знаете вече, че реч се излъчва през центъра на брока. Ето този път. Той е излъчване на реч. Реч се възприема с център на вернике, който и без друго е до самия център на слуха. Тогава, ако вие не само слушате другите, което е важно, слушате собствения си глас, когато говорите, речта ще се излъчва през центъра на брока, ще се приеме от центъра на вернике, ще се обработи в центровете на слуха и вие ще чуете. И знаете ли колко е приятно, когато отидете някъде, където и да е, кажете няколко изречения и ви посрещат с усмивка и ви дават това, което другите с огромни усилия не могат да откъснат. Сега да погледнем това, има ли значение за вашата практика или си приказваме само за кураж? Дизайнерът непрекъснато комуникира със своята аудитория, пряко или косвено, със своите възложители, пряко, със своите оценители, пряко, с всякакви други инстанции, от които зависи хода на неговата съдба в творчески, ако ще ти делови план. Защо не е жизнен? Толкова важно е това. Това беше само един пример. И кой ли е учен на всичко това? Основните принципи на метамодела на невролингвистичното програмиране. Ако вие се опитате да сумирате кои творчески дейности на осъзнато ниво, а тук ще попадат презентациите, комуникациите от всякакво естество и така нататък и така нататък, ще видите колко важно е да умеем да прилагаме спрямо лявото полукълбо тези известни и усъвършенствани
И нови научени тук в университета, а и научени в последствие в процеса на само обучение или продължаващо обучение. Идея. Защото това по мене не се усвоява само по желание. Тоест какво е мен за отработване на навици. Добре, ще приемем, че ние ще обучаваме нашето лято полукълно още от тук нататък. Затова ще бъдат необходими знанията, които учебният план предвижда да бъдат преподавани в различни дисциплини. И вие ще израствате. И вие ще видите, докато сте студенти още, по време на защита на дипломни работи, на бакалаври, на магистри, колко добре се умяват да изложат идеите си, да ги аргументират, да докажат правотата на своите резултати, тяхната достоверност и способността да бъдат решени практическите задачи с тяхна помощ. Тези процеси са линейни, имат линейен характер. Ето го линейния характер. В някаква координатна система протичат по определен начин. Може ли сега да заговорим за следното? Защо никой на този свят не си отказва своите принципи, дори да знае, че са калпани? Нещо повече, хората смятат, че тяхните принципи са съвършенни. И когато не работят, смятат, че им е много някакъде, че е чуждо магаре, а не собственото. Видяли ли сте някой да отстъпи от своите позиции? Някой предали ли се до сега? Не. Няма да стане. Лявото полукълбо, аз съм линейник. Всичко, което съм научил, освоил като мисловен модел, ме кара да се движа в реалния живот, следвайки тия известни ми закономерности. И сега виждаме колко грижи са необходими да бъдат създадени тези линейни закономерности. Колко усилия се иска да бъдат променени, заменени с нови. Не става никак лесно. А ако искате да ги промените, ето човек, който ще ви удави мишлите по този си. Модела на човешката психика покажа се стабилно. Личното създаване, личното несъздаване и най-дълбоко заложеното вътре съхраняване, колективно несъздаване. Защото след, ето тази възраст, от тук нататък, вие ставате яростен бранител на колективното несъздаване, на ето това. Вие ще се жертвате, ще понасите несгоди. Съзнателно ще носите бреме на отговорност и на ангажиране, защото вярвате, че това е така. Не сте го измислили, а само сте го наследили. Но сте му подвластни. Безпрекословно. Но там отиваме. Няма нищо лошо в това. Абсолютно нищо лошо няма в това. Само има своята полука. Процесите, които се осъществяват, лявото полукълбо, се поддават на обяснение, на усвояване през целия живот. Същевременно трябва да се образим и с особеността на мозъка, че лявото и дясното полукълбо не са отделени. Те са една цяла система. Следователно, това, което попадне тук, в лявото полукълбо, попада автоматично практически в невронната мрежа, т.е. и в дясното полукълбо. Всяко нещо, което лявото полукълбо няма да успее да разбере, да идентифицира,
автоматически се пренася тяхното полукарбо. Общо участване в творческия процес. Разбира се. Следва помощ, когато стане дума за изграждане на образи, аз ще разсъждавам на това нататък и на нови творчески решения с друго предназначение. Още очаквам създаването на К-форми. Ако разгледаме сега за пръв път тази картина, наречена синтетичен кръг, върху нея ние ще работим достатъчно. Ето това са форми, създаваме с активно участие на лявото полукълбо. Това са образите на културните форми около нас. Онова, което познаваме. Следователно, ако се отнася до загадката разбирам, не разбирам, тук всичко се разбира. Може да бъде много трудно и сложно, но аз съм създаден да се справя с него. Което отпадне в недолната мрежа, тази нейна лява част, в сферата на лялото полукълбо, на фазионалната логика, ако не бъде идентифицирано, се пренася в дясното полукълбо. Лялото полукълбо се докарва до тук, оправи се ти. Поема задачите в дясното полукълбо. Заработва модел на Милтон Ериксон. Процесите тук протичат с огромна скорост, имат вероятностен характер, не могат да бъдат обяснявани, не могат да бъдат и разбирани, могат само приблизително да бъдат тълкувани, нещо, което ние ще обсъждаме и ще разберем по-нататък, доколко към културните форми ще внасяме неща, които не се разбират, а са от компетенцията на дясното полукълбо и се отнася до съдействане на емоциите ми, не на разбирането, на емоционалните ми реакции, на психологическите състояния, на еуфория относно въображението и фантазията ми. Това е дясното полукълбо. Процесите в него не са фрактални. Са фрактални и не са от този тип, а са тип на перспектива. И няма никаква логика, има само самоповторение до никакъв един и същ начин. Фрактал означава ето това, да чукам да не има. Да две така, паяжените, пукнатините, паяжените, пукнатините. Вие не можете да ги обясните. Те не се повтарят буквално, само приблизително. И можете да ги изследвате с помощта на филогенеза и онтогенеза. Това са механизми, за които в този момент ще си кажем подходи, които позволяват да бъдат изследвани. Но никой не може да кажете с абсолютна точност какъв ще бъде крайният резултат. Не можете да предвиждате. Относно тези процеси, толкова хаотични, случайни, не поддаващи се на разбиране и тълкуване. Ние сега днес ще обобщим и ще запишем следното. Моля, запишете си. Тия, които желаят да запишат. Модел на Милтън Ериксон. Модел на Милтън Ериксон. И като подзаглавие ще запишем две. Първо подзаглавие ще бъде стимулиране на интуицията. Стимулиране на интуицията. Дълго тире. Респективно, рест, съкръщава се точка. Рест, респективно, въображението, за
секретар, фантазията. Това беше първото подзаглавие. Ще го повторя. Стимулиране на интуицията. Респективно въображението, фантазията. Второто подзаглавие ще бъде. Генериране на адекватни психологически състояние, генериране на адекватни. Ще поясня какво това адекватно. Но повтарям, генериране на адекватни психологически състояния и емоционални преживявания. Просто казвам на емоции и психологеми. Ще посоча 8 позиции. Първата позиция. Изпадане в творчески транс. Просто казвам, работата на дясното полукълбо е продуктивна, когато аз се умея да доведа себе си до състояние творчески транс. Към изпадането в творчески транс ще посочам 4 подточки. Първата подточка. Освобождаване на фантазията и въображението. Развихрене с другите. Болшинството хора в нормален статус си забраняват да фантазират. Предоставяне, защото това руши тяхния имидж. В творчески режим точно това обаче прави. Освобождаване на фантазията и въображението. Към първата подточка ще добавим още. Без алкохол и стимуланти. Точка с адпогенен тренинг, нирвана, ако щете. Други школи и системи, които ви кажат да освободите себе си от напрежение, от стресове, от най-различно естествено. Повтарям, освобождаване на фантазията и въображението без алкохол и стимуланти, с адпогенен тренинг, нирвана и т.н. Втора подточка. Потопяване. Потопяване в стимулиращи. Потопяване в стимулиращи емоциите. И психологическите състояния. Потопяване. Стимулиращи емоциите и психическите състояния, мисловни потоци, запетая музика, запетая картини, наклонна черта, изображения. Да си представите, а защо адекватни? Ако вие сте автор, вие ще искате да въздействате на своята аудитория по определен начин. Следователно трябва да планирате. Какви емоции искате да събудите? Какви преживявания ще искате да внушите? За да постигнете именно такъв ефект, а да не събудите съвсем други емоции, които по-нататък вие няма да може да покажете. Никакво въздействие върху тях. Авторът планира какво да задразни, какво да задвижи личността на другия, за да получи желан откан, желана реакция. Очакван ефект, а не случайен. Затова ще ставате и майстори. Затова беше казано, че ще познавате и ще изучавате добре психологията на личността. Продължаваме с трета подточка. Муза и сексуална трансмутация. Кой е муза? Муза е вдъхновяващия ви образ на някакво призрачно видение. Може да бъде прав образ, някаква личност.
Това може да бъде събирателен образ, изграден и събуждаш във вас фантазията, въображението. Какво беше и всеки път? Имаше един руски актьор и поет. Висоцки. Чували ли сте за него? Да. Ако разбирате руски, тогава част от една негова песен. Меня сегодня муза посетила. Деска си водна. Посетила, посидела и ушла. А у Пушкина все време не била. Мен днеска не посети музата. Посети мен, постоя и си отиде. А при Пушкин цял живот си беше. Това е вдъхновяващото ни видение. Представата за любим, уважаван образ, към който изпитваме дълбока лична симпатия, обща привързаност. Това е типично изграден образ, който аз персонално приемам като непрекъснато вдъхновяващ ме. Сексуална трансмутация означава използване на любовта, на секса, на всичко онова, което го довежда. Два обичащи се индивида до еуфорично състояние. Това придава невероятни творчески сили. Това окрилява. Психологията говори напълно откровено за това. И ние не можем да го отменем, защото става дума за любов и за себе. Че за какво да става дума? Ако не за това, което е свързано с основната ни роля на този свят, да бъдем и да продължим да бъдем. И четвърта подточка – мечтание, точка – съзерцание и реене на мечтите, на мисълта – съзерцание и реене, т.е. свободно движение на мисълта. И вие наблюдавате и качели като някакво летящо призрачно създание и въображение. Точка – релаксация и удоволствие, да изпитваш освобождаване и удовлетворение. Повтарям – мечтание, съзерцание и рей на мисълта, релаксация и удоволствие. И тук ще приложа, ще приведа три примера. Ти и музата. Съвъпоглявайте се с нея, ако искате. Но музата, вероятно, не е за съвъпление. Тя е за духа. Тя е възвишена. Ние купнеем за нея. И същевременно изпитваме като чина. Не неудолимостта да е постигна. Затова постоянно това ще ни е привлича. Второ. Представете си, какво бихме изпитвали, ако видим в морето лодка и в нея Айнщайн. Представете си тогава още една картина, за която вече не стана дума. Защо великият Сьорен Киркегор си купувал билет за риболов, отивал край дигата, по дигата край Копенхаген да улявал, сядал и съзрецавал морето. И питам, защо роден създаде мислителя, човека, който е приседнал, подкрал си на ръка главата си и гледа към морето. Единият е начален, другият е французен, но тия флуиди са се носили на цяла Европа. Независимо, че по време и са съвпадали буквално. Тогава тия духовни потоци са били. Онова, което за нас днес е по някакъв начин е да кажем интернет. Това чувство, че можеш да обгърнеш света. Може да запишете втора позиция, втора точка. Разказване, запетая, слушане и възприемане. Разказване, слушане и възприемане на страхотни истории. Разказване, слушане, възприемане на страхотни истории. Дълго тире след това и продължаваме.
реални или измислени? Реални или измислени, запитая, но обседващи и незабравими. Но обседващи и незабравими. Реални или измислени, но обседващи и незабравими, запитая, забиващи се в подсъзнанието. Всяко нещо, което влезе тук, дами и господа, влязното полукълбо и задейства като метафора, ще поясняваме това, ако не, ще работим вече уверено с след. Се забива подсъзнанието и остава дълготрайната памет на неосъзнано ниво. Значи, значимите неща в нашия живот, които пораждат емоции, събуждат определени психологически мотиви, дълбоко се вкореняват в подсъзнанието. На неосъзнато ниво, не в лявото полукълбо, не в формалната логика, там няма нищо от този тип. Там всичко е ясно практически. Дясното полукълбо. Всички съвременни усилия на създателите на образи, в областта на маркетинга, на рекламата, на творчеството изобщо, особено в рекламата, се стремят да забият гвоздя в дясното полукълбо, изграждайки абстрактни представи и форми, като визуални образи и образи на думите и мисълта. Сега ще мога с картини, а ще мога и когато говоря, използвайки думи и фрази, текстове, също така да внушавам на моята аудитория абстрактни картини и да запалвам у нея, у аудиторията, у нея емоции, които аз желая, тя да се настрои на тази вълна, а не на каква и да е вълна. Моля, отбележете 6 подточки към тази втора част. Първа подточка. Легенди. Запитая притчи. Запитая приказки и предания. Повтарям. Легенди, притчи, приказки и предания. Всичко това задейства в дясното кълбо. Разбира се, слушате чулото и лявото полукълбо, но то се трае. Той няма какво да решава тогава. Нейронната мрежа е цялост. Втора подточка. Загадки, запетая мистерии, запетая екшън, трилър, хорър, като страшно, кошмар, съспенс. Съспенс са по думите на неговия създател. Е, нещо ще се случи, но не знаем какво. Имаме само очакването. Суспенс. Алфред Хичкок. Алфред Хичкок е създателят на съвременния съспенс. И обикновено той на своите филми се появява още първите минути, като някакъв статист и изчезва с тях. Повтарям. Загадки, мистерии, екшън, трилър, хорор, кошмари, съспенси. Трета подточка. Куриози, запитая, забавни случки, запитая, хипотези, дълго тире, за непознатото и необяснимото. Повтарям, куриози, забавни случки, хипотези, за непознатото и необяснимото. Мисли, запетая сентенции, запетая мъдрости. Мисли, сентенции, мъдрости. Точка. Продължаваме на същото место. На същия ред. Стихове, епиграми, афоризми. Повтарям. Мисли, сентенции, мъдрости. Точка. Стихове, епиграми, афоризъм. И тук ще си кажа едно от любимите ми стихчета от книгата на Глен Дънлопса,
благослови животните и децата. Защо след твоето стадо момчето да върви? Момчето да спада зелените криви? Не искам да го будя. Знаеш ли защо? Когато го съпъде, ще се разплача. Човек не остава безучастен към такива странни излияния и реагира по очакван от автора начин, емоционално, психологически план, стомване на искрите на въображението и на личната фантазия. По точка 5 ще бъде енигматични и харизматични личности. Енигматични и харизматични личности. Енигматичните личности са обкърнатите с тайна, с ореола на непостижимостта и непостижимостта. Един такъв енигматичен библен мъдрец, комуто вие може да припишете всичко умно, което знаете и света ще ви приема. Ако кажете аз искам да кажа на света това, светът ще ви погледне доста мнително и подозрително. Но ако кажете, както казва мъдрецът и вмъквате своята фраза, всички ще го приемат, защото е енигматична личност. Ние имаме възможности да манипулираме емоциите и психологическите състояния на другите. Конкретно аз бих привел в достатъчно време, може би на упражненията, ангажимента да свържа името на Айнщайн, известен, с Рип Ван Уинкъл, герой от една легенда, разказана в книгата на Аурен Лошинтън, легенди за Лунната долина. Писани преди 200 години. Ако не знаете това, а дори да го знаете, ще бъдете еднакво поддаващи се на обаянието, защото в такива случаи става или за успех, изобщо или пък за фален край. Тук успех е първо. И последно шестата точка, всичко, запитая, което ни прави по-щастливи, по-умни, по-добри, повтаряй, всичко, което ни прави по-щастливи, по-умни, и тук ще добавим идеал, две точки, да станеш добър човек. Счита се за времето в цивилизацията, че това е най-висшата степен на човешко развитие и самосъзнание. По този повод, от романа на Габриел де Унамуно, един от мъдрите мислители на 20 век, написал паралелен роман за Дон Кихот, освен великия си предшественик. Неговият Дон Кихот казва: стерзание не знае дали съм добър, знае, че не съм лош. Моля, запишете трета точка. Създаване и използване. Създаване и използване на метафори. Създаване и използване на метафори. Дълги е слаби, запитая умерени или силни. Създаване и използване на метафори, тире, слаби, запитая умерени или силни, отново тире, активизиращи фантазията и въображение. Активизиращи фантазията и въображението. Скоби. Респективно, рез. Точка. Силните страни на личността. Респективно, силните страни на личността. Моля, затворете скобата, запетая и продължаваме.
както и освобождаващи емоциите и преживяванията. Както и освобождаващи емоциите и преживяванията, запетая в това число. В Т точка, Ч точка. Така се пише обикновено съкратено. В това число те се чете. В Т точка. В Т точка. Двуточие. И ще отбележи три позиции. Може ли да повторим? Създаване и използване на метафори, слаби, умерени или силни, тире, активизиращи фантазията и въображението, скоба, респективно силните страни на личността, затваря скоба да се питаем, както и освобождаващи емоциите и преживяванията, запитая в това число, в точка. Изброяваме три подточки. Първо сигнални реакции. Това, на което реагираме моментално. Второ. Изпитване на удоволствие. Изпитване на удоволствие. Запетая. Повишен статус. Т.е. да се чувстваш по-значителен отколкото преди. И то с основание. Осъзнаваш силата си, значимостта си. Повтарям, изпитвай удоволствие, повишен статус, за удовлетвореност. И трето, трета подточка, създаване, извинявайте, пораждане на мечти, пораждане на мечти, запетая, копнежи и желание да научаваме, защото всеки един човек е свещен в едно отношение. Той иска да знае. Въпросът е, кое е онова, което ще го привърже към тази сила на знание, да пожелая. Това на сила не става. Преминаваме към, впрочем, преди да преминем по-нататък, ще поясня. По принцип, метафората е присъждане на качества на един обект, заимстване от друг обект. Но обектът, когото ги присъждаме, не притежава тези качества. Примерно, тя е лавица. Тя е обикновена жена. Но ние присъждаме качествата достойни за лавицата. Метафората не е сравнение, въпреки че има някакви роботи, защото представлението има като. Това като отключва съвсем различни представи. Или тя е като лавица, не е метафора, а е сравнение, а тя е лавица, е метафора, защото буквално отъждествява, идентифицира като така. Докато като е само в полезрението от два обекта и ние гледаме един и другия и търсим аналогиите между тях. Търсим аналогиите между тях. Ние ще дадем в практическите, знаете, хората толкова на всичко това. Защото, да посочим, целта ни ще бъде с всичко това, което казвам, да прескочим границата да разбирам и разбирам, защото картините, които създаваме с силата на дясното полукълбо, са и като продукт на авторско въображение, на фантазия. Те са изписници, абсолютни, пораждащи емоции и психологически реакции. Тези абстрактни форми, а форми семантичния кръг, ще трябва да се научим да ги създаваме и да им предаваме, освен това, качества присъщи за другите три общи, другите две основни групи. После до дълго ще бъде коментиран на следващата лекция. Той ще ни отвори път към много неочаквани възможности и за
осмислене и интерпретиране толкова, както и за създаване на такива образи. Следователно, това, което говорим, съвсем неоснователно, но тук вече разчитаме не на формалната логика, а на въображението, на фантазията и на желаните емоционални и психологически ефекти за това. Тогава нека да продължим четвърта точка. Генериране на коренна черта, пораждане, генериране на коренна черта, пораждане на асоциации, тире направляване и свободни. Генериране на коренна черта, пораждане на асоциации, тире направляване и свободни. Какво представлява асоциацията? Ако така и говоря и говоря с помощта на образи или на образи за другите, на образи за другите мисълта, и те са странни, пораждат всички тези качества за които или ефекти, за които говорихме до сега, в моето съзнание, от дълбочината памет на неосъзнато ниво, забравени неща, ще се прекне някаква картинка. Тя поръчка не идва. Тя е някаква, такава каквато моето подсъзнание е изродило, а аз нямам яснота. Защо именно тази картина видение се появи? Когато тя се появи, обикновено влаче, като на филм, втора, трета, четвърта и други картини, наречени асоциации, присъединяващи се между тях, може и най-често няма никаква връзка. Просто всяка картинка поражда реакция във вашето полугълбо и той изхвърля една картинка. Що ме е изхвърлило? То продължава. Изхвърля друга картинка, друга посока. Изхвърля трета картинка. И затова се получава. Ето тези фрактали. Ние не можем да обясним защо точно това липне в нашето съзнание. Тогава асоциациите са обикновено два типа. Когато авторът така майсторски провокира нашето въображение и фантазия, нашата емоция, нашата психика, че картинките, които ще бъдат изхвърлени на повърхността от дълготрайната памет в дясното полукълбо на неосъзнато ниво, някак си са близки до внушаваното от автора. Или авторът може така да ни показва картини, такива картини и така да ни говори, че асоциациите в моето съзнание да бъдат насочени, т.е. близки до неговото внушение. Авторите понякога използват това, което искат да мислят не за какво да е, а точно за онова, за което са мислили и те, но ще мислим по свой начин. И видеята ще бъдат наши, различни, но ще бъдат внушени. Втора възможност. Когато авторът иска бял финал, свободна реакция, той говори и поражда в нашето съзнание свободни асоциации, които ще бъдат просто естествена реакция на нашето подсъзнание. В непланирани от автора посоки, на които той иска от нас да събуди всеобщи чувства и въжделение. Понякога това е по-доброто, отколкото да насочи. Той иска само да ни настрои не като радиоапарат или телевизор на определена вълна, а просто да си пуснем телевизора на канал, който той не притежава. На радио на вълна, каквато не съществува и ние да виждаме своя филм, своята музика. Това е разликата между насочените и свободните асоциации. Ще продължим с следващата точка, пета, и тя ще бъде синтез и пораждане
на вериги синтез и пораждане на вериги и гирлянди от асоциации и метафори. Синтез и пораждане на вериги и гирлянди от асоциации и метафори. Много и много богати. Защо? За да може там да направим щастливия улов на ценна идея, която ще ни трябва или ще ни въодушевява. Ще продължим. Генериране чрез потоци от вербални, т.е. нареща и визуални. Генериране чрез потоци от вербални и визуални. Отворете скоба и скобата аудио-визуални. Затворете скобата образи. Точка. Ще повторя. Синтез и пораждане на велики гирлянди от асоциации и метафори, генериране чрез потоци от вербални и визуални аудио-визуални образи. И тук ще запишем първа подточка. Визуални образи, изображения. И подточка втора. Образи на думите и мисълта. Първа подточка. Визуални образи, изображения. И втора подточка. Образи на думите и мисълта. И като коментар само. Как ще ги създаваме като автори? Как те ще бъдат възприемани от аудитория? Два много важни въпроса, на които предстои практическите занятия, да кажем още няколко неща и всичко това да поиграем с помощта на примери по-добри.